на гледна точка на паркирането, да инвестира Центъра за градска мобилност, да подреди паркирането. Това, което направихме на трета градска болница и вече се вижда и ефекта и резултата. Така че категорично жълтата зона е безплатна, ще остане безплатна, но и тогава да като това зависи от мен. Към 1 септември от болестта син език в България са умрели над 6500 овце, съобщи заместник министъра на земеделието Георги Костов. Според него пикът на заболяването вече преминава. Държавата ще отпусне допълнителни пари за борба с